Ти се имаме много абонати. Вижте, това е нашето кученце. Е много сладко. Малка немска овчарка. Вижте как си играе. О, мамо. Yes! Вижте как играе в видеоигри. Видяхте ли судора? Кажи, че моята. Това е на един наш приятел, който е много як. Виж го как бяга. Сара! Сарчице! Вече е мързеливка. Виж как е мързелче. Превъртя се. Сара, седи. Аре бе. Много абонати имаш, Джани. Не знаеш. Зато и клип, че имаш много абонати. Вижте колко игрива. Охо! Хвърли басейн. Сара, седи. Седи. Скачай, Сара! Браво! Моето. Това е. Ила, представи се. Това е на този пич. Кучето. И? Да, за последно ще ви го покажа и мисля да свършвам с епизода. Не, още малко го снимай. Добре, още малко. Аре. Ща, къде отиде? Сара! Сара! О, ея! Сара! Сара! Сара!